Канала ми, както знаете, е Fishing Travel Adventure, затова няма да качвам само риболовни видеа, ами и интересни пътувания, разходки. Като цяло съм решил да комбинирам риболова заедно с мотора, като имам малко повече свободно време, тъй като изисква повече време да се с мотор за риба, отколкото с кола, тъй като малко багажа е ограничен. Не може да носи много въдици, не може да носи много примамки. Затова ще видим как ще продължат нещата. Надявам се да ви допадне цялата тази какафония. Сутрин трябва да се внимава в трафика, защото всеки спи, всеки не му се става и реакциите им за шофиране са много слаби и прави доста грешки, като този. Излиза без да се огледа. Как може, бе? Как може? Без да се огледаш, излизаш. Бире са на 3094 ВК Сливен. Човека излиза и скача на пътното платно. Няма наляво, няма надясно. Не знам дали се чува добре, тъй като сложих и инсталирах на GoPro-то външен микрофон, който съм в България, почта никой не ги чисти. Всичко е от природата. И това е много хубава каскаде, ласкаме. Да, и насочили една табелка бебе в колата. Това е интересно. Да. Този път е забравен от Бога.
е много красив. Точно за разходка, туризъм. Гъбозавод, така гъби отглеждат. Има много още такива участъци с дупки. Тъй като този път е от дължок по време, никой не го поддържа, защото много малко хора пътуват по него. Аз за това го харесвам, защото няма никой. Може да се караш за спокойствие. Да, има дупки, както казах. Трябва да се внимава. Бърках мястото. Една кола. Имаше някъде един завой, оббивка. Така. Така. Много малко хора го знаят, както казах. Сега като го пусна в видео, ще има дестинации на доста други колеги, които ще го харесат.
стърчета. Така. Това така е бил път пред много години. Вижда са камъните отстрани. Това е пътеката. Идеално отделка на камъни. Има си пътечка. Ето. Някой ще каже какво е това. Това се казва гърдеж. Това е много старо от древността. Останало тук. Който чака да бъде изследвано. Но може би още не е времето. Имаме световида. Това е нещо друго. Като размери е доста по-голямо от Туида, защото отхваща един огромен балкан. Аз ще ви покажа само малка част от него. Като например това голямо място, което може би е било нещо като тронна зала. Има много широки стени. Доста широки стени. Чак има извивка интересна направена. По тази извивка голяма, която е като половин кръг, може би е било някаква стара църква. Част от стара църква. Или манастир. Така. Времето ме напредва, така че време е да потегляме. За следващия път време се качва на мотора, така че ще се видим отново при мотора.
Гумите ми не са много за такива приключения, обаче скоро време ще ги смена. Задъха се, тъй като съм с каска на главата заради тръните. Време да тръгаме. Доста се поизпотих с моторското яке, но кефа цена няма. То се свиква. Веднъж свикваш в лятото да слагаш екипировка моторжистка, проблеми няма. Потиш се като прасе. Но се свиква. Има някои не се карат по къси гащи, по тениски. Който не го е страх за неговата безопасност да се кара по тениски и по къси гащи. Аз се карам с екипа. Много пясък има по този път, защото не е чистен, както казах, от отдържа по време. То се лечи само какви бабуни има. Не поддържан път. С много скрити изненади. Има и други интересни места, но по-нататъка. Лека по лека. В някой следващо видео. Храста излязъл някой да го отрежи. Нормално за този безлюден път.